В средата и в краят на 80-те години на 20 век Източна Германия започнала да усеща сериозни икономически трусове, които местното правителство изпитва сериозни трудности да овладее. В резултат на това много източногерманци имали желание не само да посетят Западна Германия, но и да живеят там. Западна Германия предлагала по-високи доходи и други финансови предимства, както и възможност да се купуват потребителски стоки, които не били достъпни в Източна Германия. Проучване сред източногерманците, желаящи да напуснат страната си, показвало, че 42% искали да емигрират заради недостиг на потребителски стоки. 27% от тях заявили, че основната пък причина за тяхното желание е била по-голямата свобода на пътуване. Хиляди източногерманци кандидатствали по предварителна програма всяка година пред правителството за разрешаване да емигрират, като от краят на 80-те години броят им нараснал до десетки хиляди. Само малка част от молбите обаче били одобрявани, а дори при одобрение обикновено имал дълъг период на изчакване, който варирал между няколко месеца до няколко години. Например, между 1980 година и юни 1989 година били подадени 284 700 нови молби за емиграция, но само 158 800 души получили разрешение да напуснат, докато 87 000 оттеглили молбите си доброволно. На 30 юни 1989 година имало общо 125 400 необработени молби, при 113 500 на 31 декември 1988. Кандидатите за емиграционни визи обикновено били подлагани на значителен натиск да се откажат от желанието си да напуснат страната. Макар често да са били използвали по-меки методи за убеждение, кандидатите били обект на щателни разследвания от щази, които понякога прераствали в тормоз. Всяка година няколко стотин кандидата били арестувани и осъдени за различни престъпления вследствие на тези разследвания, а хиляди други получавали предупреждения. Освен това, кандидатите били информирани за риск никога повече да не бъде позволено да се върнат в Източна Германия и за трудности да виждат отново приятелите и семействата си. Много хора реагирали отрицателно на този натиск. Десетки хиляди ежегодно се оплаквали от ръководството на Източна Германия от отношение към тях. Хиляди напускали работата си, а дори някои започвали открито да критикуват режима в опит да убедят властите, че оставането им в страната не е само безполезно, но и вредно за държавата. Онези, които все пак били позволено да напуснат, в последствие били публично заклемявани като агенти на чужди сили и дори предатели. Макар Източна Германия да правила известни, макар и непоследователни опити да насърчи имигрантите да се завърнат, само няколко души от тях решили да го направят. Те варирали между 50 и 150 човека. За да избегнат тази несигурна и често нежелана процедура по кандидатстване за емиграция или за да я заобиколят изцяло, когато месеци и години минавали без молбата да бъде одобрена, някои хора избрали да емигрират незаконно. Въпреки това, заради Берлинската стена и други прегради между двете Германии, само малцина успявали всяка година. Всяка година имало стотици незаконни планове и опити за бягство, но повечето били осуетявани от щази, още преди хората да стигнат до ограничената зона. Освен чрез преминаване на въоръжената граница, съществували и други начини за незаконна емиграция. Например, малка част от хората, които посещавали Западна Германия всяка година, които са били по-малко от 6000 човека през 1988 година, решавали да останат там и да не се върнат в Източна Германия. Вероятно, повечето хора биха направили същото, но подобна емиграция без разрешение нарушава източногерманските закони и означавала, че човек вероятно никога повече няма да може да посети Източна Германия отново. Освен това, източногерманските власти ясно заявили пред всички, че пътуване с приятели или семейство на нелегални имигранти най-вероятно никога няма да получат разрешение да посетят Западна Германия. В резултат на това емиграцията силно затруднявала възможностите на човек отново да види своите роднини и приятели в Източна Германия. Макар че срещи между имигранти на Запад и техните близки в Източна Германия често се случвали по време на почивки в други комунистически източноевропейски държави като Унгария. Щази понякога използвала собствената си мрежа от информатори, за да проваля подобни контакти. Тези тактики успешно възпрепятствали на 99% от източногерманците да посетят и да останат в Западна Германия, въпреки че процесът на оставането постепенно нараствал. 0,22% през 1987, до 0,35% през 1988 и 0,61% през първата половина на 1989 година.
Друг начин за незаконна емиграция бил търсене на убежище в консулството на Западна Германия в източен Берлин. Западна Германия нямала официално посолство, защото не признавала юридически съществуването на отделна източно-германска държава. Някои хора търсили дори политическо убежище в американското посолство. След като влезли вътре, законите за дипломатически имунитет не позволявали на източно-германската полиция да влезе, а обикновено се договаряли документи за позволяване на бежанците да емигрират законно, за да се избегнат негативна публичност и други проблеми. Проблема бил, че източно-германската полиция стояла пред консулството на Западна Германия, както и пред различните чуждестранни посолства, и обикновено не позволявала на никого да излезе без разрешение. Само едно внезапно нахлуване на голяма група източногерманци някога било успяло да доведе до имиграция по този начин. Съществували и други начини за незаконна емиграция към Западна Германия. По-конкретно, макар източногерманците да не можели да посещават Западна Германия без разрешение, то можело почти без ограничения и сравнително ефтино дори да пътуват в Източна Европа, включително държави като Чехословакия, Унгария, Полша, Румъния, България, Русия и други комунистически държави. Тези съюзнически държави също имали строги гранични контроли за западните страни. Те не позволявали на източногерманците да влязат в западна държава без виза от източногерманското правителство. Било е също така възможно да се потърси и убежище в посолството на Западна Германия в тези страни, въпреки че Източна Германия била направила определени договорки със своите съюзници за по-строг контрол върху достъп до западногерманските посолства в тези държави, в опит да се спрат няколко десетки източногерманци, които се опитвали да емигрират по този начин всяка година. Полицейският контрол обаче около тези посолства в съответните държави бил доста по-слаб, отколкото този в Източна Германия. Интересен е и инцидентът в Унгария през лятото на 1989 година. Тогава малък брой източногермански туристи в Унгария се възползват от по-отворената граница там, като през май и юни месец на същата година са били тайно изкарани, скрити в багажници на автомобили на австрийски или западногермански туристи. В средата на юли 1989 година няколко десетки източногермански туристи в Унгария се опитали открито да преминат с личните си автомобили през граничният пункт към Австрия, след като внезапно чули слухове, че границата вече е отворена. Макар че били върнати от унгарските граничари без наказание, някои се страхували от санкции при завръщането си в Източна Германия, защото в паспортите им било отбелязано, че им е отказано разрешение да посетят Австрия. В резултат на това повече от 50 източногерманци потърсили убежище в западногерманското посолство в Будапеща. Големият брой на бежанци в западногерманското посолство привлякал международно медийно внимание. Засилено отразяване на медиите довело до много лични предложения от западногерманските и австрийските туристи към отделни източногермански туристи, като им обещавали да ги извадят тайно от страната. Освен това, много западногермански и австрийски туристи свободно давали съвети как да се потърси убежище в западногерманското посолство в Будапеща, което накрая било затворено на 14 август с 171 източногермански бежанци вътре. Много други източногерманци, желаещи да емигрират, лагерували пред двора на близките улици. За да облегчи проблема, унгарското правителство изградило няколко бежански лагера, където източногерманците можели да останат, докато въпросът бъде разрешен. Въпреки че Унгария имала договор с Източна Германия за връщане на всеки, който се опита незаконно да премине на Запад, унгарците искали да поддържат добри икономически отношения с Западна Германия, за да продължат да имат достъп до западногермански кредити, капитал и високотехнологични стоки. С нарастването на броя на беженците нараснало и медийното внимание. По-голямо медийно отразяване водило до повече предложения за тайно извеждане на хора. Започват да се организират дори групировки в Австрия, които конкретно се занимават с трафик на хора от Източна Германия през унгарската граница. След падането на Берлинската стена, положението за хората от Източна Германия не се подобрява. В бъдещото видео ще обясня какво се случва с хората от Източна Германия след сливането на двете държави през 1989 година и как Западът прави всичко възможно местната икономика и демография да бъдат закопани.